Етаже под къщата на Моцарт се намира херметически затворено към външния свят помещение, което носи знаменателното име Избата за фотографите. Децата даде ли? Оригинални композиции. Дадох им от сухата, от дона съм Тук се съхраняват и голяма част от запасите. Абе, цялата чанта, бе. Има вътре химикалки. Само това беше оставено на телевизора.